се болна, чака да става душа. Добро утро, волни мои! Ще ми трябва едно возило! До къде ще пътувате? От Картала до Пешмана! Една кола до Картала, моля. Кола до Картала. Аз ще го поема. Три минути! Добър ден, здравей, приятел! Здрасти! Затъгни кола! Вечер вижа с близнак от Картала до Пишман. Аз съм млад преподавател, завършил в снайпер на тавана. Кабровски пилот на трака от Габровски до Лозана. Аз съм Рейбо, Рейбо, how you feeling, бро? Палим от доброто, сорто знати на ниво. Смееме, защото знаем, знаеш ли какво? Стопо, стоя, десбол на площа, стоя то. Рейбо, Рейбо, how you feeling, бро? Паля от доброто, сорто знати на ниво. Смееме, защото знаем, знаеш ли какво? Стопо, стоя, десбол на площа, стоя то. Говоря 10 хиляди лева, брой. 10 хиляди лева, брой. Брой мой, брой мой, брой мой. Говорим 10 хиляди лева кеш. Марбея, Майорка, Бангладеш. Спавката винаги свеж. Габровски пелеш. От Картала до Пишмана, от Картала до Пишмана. Всеки пита, ти знак по стара. Дали остана? От Картала до Пишмана, от Картала до Пишмана. Всеки пита, ти знак по стара. Yo quiero mucho dinero, porque me gusta dinero. И пуша здраво масеро, не барам тъпото бело. Да се бръмчина дебело, уиски яко беберо. Защото всичките кучки обичат mucho dinero. Не спирам да треперя, докато не намеря чувала с парите, с който ваш ще целя. Аз съм супер ти кучко, всеки пита ме какво стана. Събирам 10 бона от Картала до Пишмана. И пита какво стана, за спана дивана. Не спря да се услушваш и парите ти ги няма. В училище ни караха да учим сантигради, а на улицата бате чувак само за награди. От Картала до Пишмана, от Картала до Пишмана. Всеки пита, ти за какво стана, дали остана? От Картала до Пишмана, от Картала до Пишмана. Всеки пита, ти за какво стана, дали остана? Има ли, няма ли, взима ли, дава ли, щаба? Винаги правиме батали, бомбите, мятаме дупките, кратери след дъвката. Винаги затапяме, бях под палмата на плажа с коктейл в ръка. А сега треса земята под моите крака. Добро утро, волни мои! 10 000 лева кеш. До къде ще пътувате? Майорка, Марбея, Бангладеш. Една кола до Картала, моля. Картала до Пишмана, 2 минути. Благодаря.